Сега знаете, Честно казвам, не очаквах. ще има нещо друго, че когато се смее човек, може да отслабва. Затова правим следното. Правим хоп, върху коренчето. Моята ръка тук ще стои. Не се притесняй. Добре, искам да питам нещо. Ако съм в компания с приятели, например, искам да разсмея някой от тях. Кое упражнение да им предложа? Ами най-добре да кажете вид, това зависимост. Не мога. Някой от тези по-смешни. Вицовете са Каквото малко. желаете да ви кажа. В смисъл, някой от тези, които вие ни показвате. Може да... Айде, правим Айде. хоп, на коренчето. Хоп. Сега правим дълбоко вдишване. И сега на издишване движиме коренчето. Внимавайте дланите там, момчета и момичета. Айряна иде. Това е. Общо взето, Вижте как се чувстваме. това започваме. Да, точно Как това е. се чувстваме? Аз се чувствам... Сега, последното. Още Дайте, нещо. има още нещо. Хоро? Няма да е хоро. Не. Чакай. Трябва ли да се хващаме? Не, сега правиме така. И сега правиме смях, радост, много смях и щастие. И радост. Много смях. Трябва да го кажем ли? Това е нашата. Да, радост. Много смях. Щастие. Радост. Много смях.